Здравейте! Тема в днешното ревю е Hadron Mini Combo от SteamCrave. Да видим какво този път са ни подготвили от SteamCrave. Поредната изненада. Така, ще разгледаме, разбира се, какво представлява едно по едно. Основно какво представлява комплекта, това е Hadron Mini мода и Изпарителя Supreme версия 3 и много други подробности, но за тях малко по-късно. Да започнем най-напред с мода. Hadron Mini е реализиран с електрониката на Evolve DNA100C. Не са толкова много модовете, които прави SteamCrave. Мога да ви покажа някои от тях, поне някои от известните. Това е големия хадрон, както му казвам, Hadron 220 в цялата си конфигурация. И отново Hadron Marak Hadron Light с тяхна електроника. Тук електрониката е XI, тук електрониката е тяхна, но и в предния се използва изпарителя Supreme версия 3. Имам правено ревю за този мод, ще видите и разбира се още веднъж подробности за този Supreme. Така, връщаме се обратно на Hadron Mini. Едно изключително компактно направено модче, което е с батерия 21700. Разбира се и с 18650 с преходника. Ще ви го покажа. Така, това са двете батерии. Едната е 10 амперова, едната е 40 амперова. Аз по принцип ги ползвам така, давам просто съвет. Значи 50 е батерията, която е 10 ампера. Я ползвам до 20 вата, а голямата батерия е ползвам над тази мощност. Защото тук са 4 ампер-часа, тук са 5 ампер-часа. Просто информативно да знаете. Така. Капака на батерията е хванат с магнити. Ето го и преходника за 18650. Така. Капака може да се сага така, може да се сага и така. Откантването, да го не така, махането на задния капак е от всякъде, където е този жреб минава, т.е. където да го фаните, може да откачите капак. Пружиниращ пин, два здрави магнита от всяка страна. Конектор. Конектор 510, който е хванат отдолу с гайка. Електрониката е в тази част, като са се погрижали да направят бутоните така малко с река за игравка. Удобно е реко да се показват с тези пъпчици. Зареждане USB-C. Така, какво имам предвид, че е компактен мода? Сега ще ви кажа, най-напред ще измерим теглото. Без батерията тежи 110 грама. Ето сагаме една батерия 20700, имайте предвид, и става 179 грама. Имам предвид, че е компактен. Това, че сега ще ви покажа още няколко подобни мода. Ето. DNA100. Ето подобен мод. Така, тук батерията е отново 20700. Ето как изглеждат. Височината, разбира се, една и съща, но дебелината съответно е малко по-голяма. За разлика от този мод, който е с батерия 18650. Виждате за каква разлика става въпрос. Обаче има една малка разлика. Тук е 18650, тук е 20700.
Ето е разликата. Много хора търсят компактен мод с DNA. А понеже вече няма модове с DNA 75, те и с 75 се изчезват, в момента актуално е DNA 100. Ето ви един пример за един изключително компактен мод. Разбира се, всяко нещо си има своята цена, своите плюсови и своите минуси. Тук мога да кажа допълнително, че тук върху реко да фокусираме, тук отгоре върху дисплея има защитно покритие, т.е. не покритие, има защитна, те не знам какво е точно, плексиглас някакъв, но това тук е защитено, защото много често през дисплеите от този вид, ето тук, влиза течност по някога, случва се. Така, напомням, няма да обяснявам за електрониката DNA 100, имам клипове, ще бъдат в описанието, може да ги погледнете. Така, какво имам предвид обаче да имате винаги предвид за DNA 100? DNA 100 е първия мод, поне за мен, който успя да се зарежда с 3 ампера. Така, през USB-C, но имам специален клип за това нещо, понеже тези работи никой не ги гледа, всеки се чеш по макарите, затова ви показвам това нещо отново. Така, зареждането може да се осъществи само с 3 ампера, само по един начин. Това е с USB-C адаптер, USB-C и кабел USB-C и USB-C. В случая тук съм използвал два кабела. Ето сега ще закача мода. Извинете. Трябва да се поддържа протокола PD. 5 волта, 2,67 ампера. Разбира се, може и да дигне 2,8, но ето и зареждането. Така, това е по повод зареждането на този мод. Все пак 1 ампер и половина и 2 ампера, 3 и 3 ампера са съвсем различни единици. Много бързо зарежда. Това го разбрах по дългата експлоатация на този мод с DNA 100. Така, това беше всичко за мода, да го оставим на една страна и да видим какво има друго в комплектацията. Както казах, комплект с Hadron Mini е изпарителя Supreme Aromamizer Supreme версия 3. Ето Aromamizer Supreme версия 3. Имам ревю за него, така че няма да обръщам голямо внимание. Това е, разбира се, трета версия. Мога да ви припомня какви бяха и предните Supreme версия 1 и Supreme версия 2. При всички изпарители от серията Aromamizer е характерно това, че те използват така наречения сменяем дек. Сменяем дек, имам предвид, че от тук отвивате долната капачка и дека се сменя. Така, подобна конструкция започва от първите Aromamizer и това е Aromamizer Plus, който има подобен вид и отново същия дек. Минавайки през глас, Aromamizer Glass, Ragnar, абсолютно същата история, същите декове. Дековете са най-различни и по принцип са взаимозаменяеми, ако разбира се, няма голяма разлика между тях. Ето това представляват сменяемите декове, които са няколко вида. Разбира се, на Supreme сменяемите декове могат да бъдат няколко вида. Вижте ги сега какво
кои могат да бъдат и кои не могат да бъдат. Интересна е конфигурацията, но да ви покажа останалите части. Така, памук, който е за меш. Тук се разпадат съоръженията, разбираш ли. И какво има още вътре? Има преходник 810-510, има паровод, който е с диаметър от 7 мм, за разлика от този, който е вътре, който е 5 мм. Допълнителен танк. Така, танковете без танка в режим RDTA или RDA, това е 2 мл. Без това стъкло. С това стъкло е 6 мл, с това стъкло е 7 мл. Достатъчно обем за един изпарител, който по принцип е от RDL до DL. Ще ви обясна и малко по-нататъка. Така, имаме отвърка. Имаме специален кит, който е с меш вътре, много резервни части. Книжка за експлоатацията, изолации за батериите и така нататък, всевъзможни неща, доста богата комплектация. Така, изолатор за капачката, това е по-срез дек, а това е дек, който е за един нагревател. Виждате как се хваща нагревателя, обдухване отстрани и отгоре. Така, допълнително в адванските имаме още неща. Разбира се, инструкция за експлоатацията. Имаме още един дек, трети дек. Това е меш дек. Към меш дека има съответно инструмент за неговото огъване. Ще видите как става, защото него ще използвам. Има мешове, има допълнителни пинове. Това е склонг пин с пружинки вътре. Само да фокусира. Ето го, това е склонг пина вътре с пружинките. Има още един меш, който е също отдолу. Тук могат да се използват няколко вида меш. И разбира се, можете да видите кои точно мешове може да използвате. Така, сега малко да разчистим и да направим един сетъп с памук и с меш. Да започваме. Да почнем едно по едно. Най-напред да ви покажа и какво представлява посрез дека. Три са всъщност дековете, които са налични в комплектацията, която идва. Ето, дърпаме. Това са меш дек, посрез дек и вътре сингъл кол дек. Така, да разгледаме всички неща едно по едно, започвайки, разбира се, с изпарителя. Така, Supreme версия 3. Нека набързо да си припомним какво представляваше изпарителя Supreme в версия 1 и версия 2. Външният вид много слабо се е променял на този изпарител, като дека с долната част с сменяемите декове е била еднаква. И по еднакъв начин са се сменили дековете от първата до третата версия включително. Разбира се, има разлика между първа версия и трета версия, поглеждайки от единия край до другия. На първа версия можеш да работи с един или с два нагревателя и съответно тук се слагаше една силиконова приставка вътре, която запушваше отворите за втория нагревател. Интересна концепция. Това беше, разбира се, преди много години. Да видим в момента какво предлага версия 3 на този изпарител. Така, най-напред обем от 5 или от 7 мл с бъбъл танка. Два въздуховода, както забелязахте, един с диаметър от
7 мм и един с диаметър от 5 мм тук. Склонг пинове. Склонг пиновете обаче са налични само за посрез. Дека версията, ето го, склонг пина. Ама да фокусира хубаво камерата. Ето го склонг пина. Той е различен за меш версията. Ето го за меш версията и за посрез дек версията. Ето меш версията. Нейният склонг пин, заедно с пружинките, които са тук, са в отделен комплект. Така, но да почнем най-напред с горна капачка. Така, дриптип с голям оринг отвътре, нещо стандартно в последно време, и горна капачка на байонет, т.е. 45 градуса завъртане и байонета се отваря. Виждате гумичката от комплектацията тук. Имаме резерва за всичко. Виждате и тук ключовете на байонета, които задържат. Така, този танк, както казах, е от 5 мл. Може да го разглобим, разбира се, развивайки го. Ето, танка ни излиза. Сега може да сменим резервуара и ето ни с версия от 7 мл. Така изглежда версията от 7 мл. Още една версия, освен това, което ви показах, може да има. Това е версия RDA 2 мл, в който този паровод се отвива. Ето ги и двата паровода, единия 5, единия 7 мм. Отвива се този паровод и тази капачка се завива директно. Не се притеснявайте, че това нещо няма да се оплътни. Тук има оринг, който се показва от ръба. Тук също има оринг, който се показва от ръба. Т.е. с завиването директно на тази капачка имаме RDA изпарител, който има обем от 2 мл. Ето ни в RDA варианта на Supreme версия 3. Какво има по-нататък? Дека може да го сменим, развивайки долната капачка. Тя е съвсем елементарна. Няма нищо закрепено на нея. Ето е долната капачка. И тук може да сменим дека. Това е дека, който пристига с изпарителя. Това е Single Coil дек. При него обдухването влиза отстрани от тези отвори, като 80% е отстрани, 20% е отдолу. Т.е. 20% отива тук под нагревателя и 80% отиват отстрани. Имаме Single Coil дек, който се хваща тук, един нагревател, памука се полага в тези канари и се захранва отдолу през тези отвори. Нещо, което във всички аромамайзери е по един и същ начин. Така, тук може да сложим, разбира се, посрез дека, който просто нагревателите са два и те се хващат тук и тук, като памуците им по абсолютно аналогичен начин се полагат и влизат в тези канари и пак се захранват отдолу. Така, това е и този дек, и да разгледаме междека. Ето го междека, който вече ви показах. Захващането е с по един винт от всяка страна, като тези винтове са на пружина. Тоест този механизъм тук е с пружина. Развиваме междека от двете страни и слагаме мешчетата, които са тук в комплекта. Така, освен това имаме в комплектацията, разбира се, и инструмент за огъване на мешовете. Така, какви са двата вида нагреватели, които се предлагат в комплекта? Най-напред това е SS316 и Кантал.
два модела са тези мешове. Както виждате, мешовете са малки. Съвместими нагреватели са средните. Виждате ги и на таблицата. От Рагнар нагревателите не стават. Стават обаче други нагреватели, например за Aromamizer Titan. Видяхте го в таблицата. Това са отново Cantal A1 и SS316. Това са мешовете от Titan. Така, аз предлагам да... Заключване и отключване. Извинявайте. Така, продължаваме да разглобяваме още, за да видите какво има. Ето заключването и отключването на течността. Както виждате, има два символа. И съответно заключваме. Сега е отключено, т.е. ето точката и сега е заключено. Така, като махнем и тая гривна, може да махнем и тая гривна и виждате отворите за въздуха. Отворите за въздуха съответно влизат в изпарителната камера отляво и отдясно и осъществяват обдухването. Няма какво, кой знае колко интересно около цялата тази хава. Така, но какво имам предвид от тук нататъка. Видяхте всички части на изпарителя. Аз предлагам да сложа един изпарител, един нагревател с меш, да сгубя тази история и да тестваме изпарителя. Така, готови сме за пробите. Искам да ви кажа, че само да фокусираме, че тая темичка съм е правил за хадрона специално, понеже хадрон е частица. Да не се отчудвате точно какъв е символът тук. Така, какви са ми настройките тук? 70-та 230 градуса, SS316, разбира се, температурен контрол. Правил съм проба на този изпарител, може да гледате ревюто, ще бъде в коментарите, още веднъж казвам. Няма вариант да е меш и да е Aromamizer и да вади лош вкус. Това нещо е абсолютно сигурно. Така, вижте двата мода, които са с един и същ изпарител. Нали? Aromamizer версия 3 и в двете версии. Това е минито с тяхната електроника. Това е съответно с DNA 100C. Сега, съответно, всеки може да се избере мода, който най-го устройва. Който най-го устройва и като външен вид, който най-го устройва и като цена, това е въпрос на избор. Така, какво мога да кажа? Най-напред, винаги
Горещо приветствам модове, които са направени с DNA заради тяхното качество. Разбира се, и всякакви други модове имат възможност за участие в, в случая с когато изпарител е хубав, просто в различни режими могат да се ползват. Така, малко, както казах в самото начало на клипа, са модовете, компактните модове с единична батерия и с електроника DNA. Различни цветове има Hadron Mini. Различни цветове има и в комплектацията на този изпарител. Основно черно и стомана. Така, какво мога да кажа генерално? Значи, мода е направен много добре. На мен ми харесва. Компактен е. Най-вече ми харесва това, че е компактен. Рек е батерия 20700, разбира се, заради електрониката DNA 100, която дава 100 W в изхода. Изпарителът работи чудесно. 3 дека има в комплектацията, 2 паровода. Може да правите каквото си искате. Както казах, от RDL до DL. Кефти намотки, кефти меш. Кефти риба, кефти паламут, както обичам да казвам. Така, това беше всичко от мен за Hadron Mini Combo. От мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!